Твоя ден продължава, уважаеми зрители. Както ви обещах преди рекламата, приземяваме се на политическия терен заедно с Теодора Йовчева и Мария Цветкова. Две дами, политолози. Здравейте и добре дошли. Благодарим. Какво имаме на политическия терен към днешна дата и към този час, мили дами? Имаме това, което не трябваше да имаме със сигурност, защото редовното правителство се разпадна. Сега отново отиваме в графа поредица или може би поредица от служебни кабинети и това не е естественото състояние на българската демокрация. И вече трябва да се запитваме дали не я изменяме в посока на служебни кабинети, които не носят пряка отговорност към гражданите. Аз бих казал, че това е естествено състояние на българската демокрация. Ако просто погледнем така от 90-та година насам, ще видим, че в много по-голяма степен имаме нестабилност, предсрочни парламентарни избори, оставка на правителство и служебни кабинети. Ако не се лъжат, числово са повече, отколкото редовните. Какво имаме? За мен имаме още от същото, което имаме от 2021 година. Реално ситуацията от тогава даде много сериозен сигнал, че няма да се разрешат в близките няколко години. Моя теза е от тогава, че ние ще сме в такава спирала не само на предсрочни парламентарни избори, но на фрагментация, нестабилност на управленията и за сега няма много сериозни изгледи това нещо трайно да приключи. Друго си мисля за ситуацията лично аз и то е след тези избори ще има ли непреодолими, подчертавам, червени линии. Мислихме се, че има такива на предишните избори, особено след ареста на Борисов. Изобщо бяха посочени такива непреодолими линии. Те се оказаха обаче преодолими. Сега риториката е още по-изострена. Няма да влизам в детали по отделните случаи. Акцията в митниците Живко Коцев, Калин Стоянов, кой на кого е министър, кой зад кого застава в своя защита и течовете на снимки и така нататък. Ще има ли непреодолими, ама наистина непреодолими линии? Или отново можем да видим след изборите ППДБ и ГЕРБ СДС на масата на преговорите, а защо не и ДПС? Да не ги пропускаме и тях. Те бяха ключов всъщност партньор през последните 9 месеца управление. Аз се надявам тези непреодолими линии да бъдат в рамките на някаква рационалност, а не в рамките на пожелателното мислене. Защото за политика всеки много може да мечтае, обаче като трябва да седне да свърши някаква работа, тези мечти така много рязко се изпаряват във въздуха и се получава така нареченото въздух под налягане положение. За мен голямата драма е дали тези, които седнаха на масата за преговори са я счупили или не, защото всеки във всеки един момент в едни демократични преговори може да стане и да си тръгне. Може да стане да си тръгне ядосан. Но останала ли е маса, на която те да седнат? И ако мнение? Няма маса, на която те да седнат, колко ще струва нова маса, на която те да Добре, седнат? Добре, харесват ми тези сравнения. Отговорите имате ли ги обаче? Според мен, ако... Има ли маса? Ако няма, колко ще струва тя? Според мен тази маса в момента не е в така лицеприятно състояние, но все още може да бъде използвана. И ако трябва да продължим с тези метафори, масата трябва да остане чиста и не накърнена от самата кампания. Кампанията показва нещо съвсем различно до този момент. И затова аз си мисля, че трябва да има неформални преговори, които просто да не бъдат обявявани. Просто да има някакви екипи от хора, които да поддържат състоянието на масата, за да могат после големите да седнат и да се разберат нещо. В противен случай отново се хвърлят едни пари за избори, които гражданите все повече се питат за какво ги даваме тия пари, като резултати от тях горе-долу няма. Или поне устойчиви резултати няма. За мен единствената линия, която все още остава, е тази към Възраждане.
тя се запазва като лост, не толкова заради останалите субекти, колкото заради Възраждане, които самите те поставят тази линия. И според мен те са в напълно обяснима ситуация да я поставят. Те печелят от нея и наистина до този момент нямат много нито институционални, нито електорални стимули да я прекрачат тази червена линия. Няма и от другата страна голямо желание и стимул тя да бъде прекрачена. От тази гледна точка, дали масата ще остане чиста, аз смятам, че за сега заявките от политическите сили по-скоро показват готовност за диалог и осъзнаване на ситуацията, че тя ще бъде трудна и че този път вече едни и същи наративи няма да работят. От тази гледна точка, дори ако се абстрахирам от скандалите, които се случват в службите, всъщност, ако разгледаме просто риториката на основните лица от политическите партии, ще видим, че и от двете страни се запазва един така доста мек тон. Говоря от двете страни на бившите партньори в коалицията, се запазва един сравнително сдържан, ако не мек, то сдържан тон, който говори, че най-вероятно все още не са изградени стратегиите на партиите и на коалициите за това в какви преговори биха влезнали. За мен ситуацията все още е динамична и всеки стъпва доста предпазливо на терена. Нещо, което ми направи впечатление, ако допреди няколко години бяхме в ситуация, в която Демократична България продължаваме промяната, молеха хората от ГЕРБ да говорят с Борисов и той да има една друга нагласа към тях. В момента също така наблюдаваме и Борисов, който казва: надявам се техните избиратели да ги накарат да отворят все пак една врата към възможни преговори. Това до сега никога не се е случвало. И на мен ми прави впечатление, че ако този път не се стигне до някакъв адекватен компромис и консенсус, ще се изгуби ключов момент. Защото ми се струва, че по времето на така наречената сглобка, някак си партиите загубиха усещането, правилното усещане за тайминг, за време. И се правеха едни неща, които са правилни, по принцип, но в това време изглеждаха тотално погрешни. И се казваха едни неща, които са грешни, а в друго време биха могли да изглеждат правилни. И просто усещането им за време трябва да бъде калибрирано. И това се случва през кампанията с хората, които не участват пряко в тези процеси и с които те се срещат на ежедневна база. Към края сме на нашия разговор. Разбира се, имате достатъчно време да разкажете тезата си и от следващия ми въпрос. Но обяснявам това, защото минавам рязко към темата, свързана с новите политически субекти, които евентуално биха могли да преобърнат подредбата в 50-я парламент. Вие ще кажете дали това е възможно. А днес професор Вили Люков ми гостува. Синя София става Синя България. От другата страна Нинова в събота на 13 април каза призив към общо 45 и партии, и неправителствени организации, и граждански сдружения за обединение ново в лявото. Имаме България може сама на Кузман Илиев. Ако пропускам някого, да ме извинят, не правя внушения. Ние идваме. Бабикян, адвокат Хаджи Генов. И още формации ще се включат в тази надпревара. Виждате ли обаче вие в момента реален политически субект, който може да обере толкова избиратели и гласове, че да поразмени малко подредбата и да обърка сметките на политиците, които днес са представени в парламента? За радикална промяна аз не виждам за сега основания да се говори. Социологическите проучвания до този момент показват запазване на балансите, т.е. запазване на електоралната картина с разменени баланси. Наистина субектите, за които вие споменахте, са нови, специално за Синя България, но призива на Нинова, той често се случваше в последните години. Не е нещо ново и накрая се оказва, че от тези 45 организации винаги едноциферно число се съгласяват да влязат в БСП за България като предизборна коалиция и никога не се осъществява тази широка подкрепа, каквато Коалиция за България на Георги Първанов някога търсеше при реформирането на левицата в България. Тоест нямаме този потенциал при левицата. Синя България определено е субект, който се помества в нишата на това, което социолозите описват като европейско-консервативно. Тоест не антиевропейско,
рязко, както сме свикнали да наричаме консервативния спектър в България и в Европа, но европейско с определен заряд. Въпросът е дали при тази малка избирателна активност тази коалиция би успяла да събере достатъчно гласове. За сега по-скоро се вижда, че нейния принос ще бъде в дебата. В това наистина дебата да бъде изведен на една по-експертна и по основа на политики. Защото кампанията, която за сега имаме знаци, че ще наблюдаваме, не е кампания за политики, въпреки че двата избора предполагат точно такъв разговор за политики като цяло заради европейските избори и за локалните проблеми, за националните проблеми. Това до този момент не се случва. Синя София внесе този момент в предизборната кампания за местни избори в София, която беше много силно обременена от политическото минало на семейството на единия кандидат и да, кариерата на другия. И Синя София наистина успя да допринесе в този дебат. За мен техният основен принос би бил тук да принесат и за националния дебат, и за европейския най-вече, да излезе на друга перспектива. Нещо такова, според мен, се опитва да направи Кузман Илиев. Тези две формации ще се борят за някакъв сходен електорат. От една страна ти е някакво консервативно европейско, от другата страна ти е модерен патриотизъм, ако можем да го наречем. И червената линия, нали, разликата между тези две формации е, че едните са твърдо на страната на Израел и на Украина, докато виждаме, че Кузман Илиев не е затворил тази врата и не е казал за Русия против Русия, за Украина против Украина. Типично националистическото говорене. Благодаря ви, мили дами, за това, че бяхте наши гости. Тепърво ще анализираме политическия терен и ще ви каним в нашето студио, така че очаквам ви отново. Това е финала, уважаеми зрители, точно в 11:57. 2 секунди до 57. Ето, настъпи 57. Следват новините, всички водещи теми до този час. Утре сутрин живи и здрави отново, точно в 9. Ви каним да бъдем заедно.